Внимание, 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 пътешественици! Преди няколко дни попаднах на тази снимка във Фейсбук за този хотел в България, в Бургас. С тази снимка искам да ви предупредя, че отзивите, които четете за този хотел, не са реални, а напротив, те са платени. За съжаление, този хотел предлага 10 лева на клиентите, които оставят 5-звездни отзиви в Google Maps. Тази неетична практика се противопоставя на правилата на Google Maps, защото заблуждава, т.е. лъже потенциалните бъдещи клиенти с лъжлива или предупредена информация. Трето, това ли е впечатлението, което българският туризъм иска да създаде за себе си пред света? Преди да резервирате в този хотел, моля, вземете тази информация в предвид и вземете информирано решение. Извода от историята е: хубава работа, ама българска. Жалко, много жалко, че България продължава да създава толкова негативно мнение за себе си пред света.